Здравейте, днес ще играем мисия невъзможна, която всъщност е много интересна. Наистина много интересна, защото самият такъв аз много време при това ще трябва да я минавам. Не знам дали въобще нещо ще се получи. Така ще играя, защото тая е доста трудна. Не ми е много лесно с такова управление. Тъй, че така не мога да видим назад какво се случва. Малко забива. Като нормалните програми. Ама това си е право водяващото. Вижте, дума е това. Вие можете ли да го минете? Ако да, ако не, как виждате, аз не мога. А шо винаги мен само назад ме спалват? Чао. Тук е най-трудното, затова ще давам най-малко газ. Тук малко ще увелича, да не изостана. Тук пак намалявам, за да не стане охо. Ако не си първи няма да живееш, казвам ти. Му казвам нещо, пък той си продължава. Първи номер. Аз скоро ще съм на финиша, тук са по-лесни всичките тия неща. Ама и вие щяхте толкова да се мъчите колкото мен. Ето защо е мисия невъзможна. Това е просто мисия невъзможна, казвам ти. Казвам ви. Но да, доста е трудно. При това, че виждате какво е. А да видим на втората как ще е. Не, ще ви сравним. Така. О, Алекс. Го Алекс. Аз го подмина тоя. Тук само газ. Тук даш малко така. Не. Тук е най-лесната мисия от всички. Ако на някой ме за втори път да си теглиш. Но това е най-лесният път. Ако някой я играе, тук е най-лесният път. За всички мотори въобще се открих. След като им избягах, тук мога свободно да потичкам. И тук вече съм на финиша. Финиш!
Опа! Както виждате, кое е по-силното? Извинете за малко сех. Виждате ли разликата? Просто не мога да си го свържа. Ето. Малко е трудно за обяснение, но малко е сложничко. Ето. Играйте, много е яка. Но когато стигнете до тая на ме молете. Ще ви покажа как най-лесно можете да минете тази, защото е втората. Някои ще се чудат и на тая, както съм казал, с максимална скорост, ако някои искат. Сега ще ви покажем как става. И на така. Той сега ще ме изправи. Изправи ли, казах, имах предвид изпревари, но почти едно и също е. Не дайте прекалено газ защото можете и да се преобърнете. Ето така. Тук това може да подскачате колко си подскачате. Това е доста лесна игра. Някои части, някой е най-трудната на света. Но да. Така е. Най-лесната и най-трудната. Как общо взето... Това се казва. Най-лесната игра до някои части. Но ще имаме и още епизоди на това. Ако ви харесва, се лайкнете, ако не ви, не ви. Но да, скоро може и да превъртя. Повечето мисии са горе-долу повторяни. Така, разбирате. И може да ви покажа и някои други. Качете си я, много е яка.
Виждане до следващия път.